Казвам се Мона Илиева и съм част от трупата на Врачански театър и участвам в представлението "Престъпление и наказание" на режисьора Дамян Тенев. Най-новото представление на театъра, което сега излиза на 16 май. Ще има премиера. Не е вярно, аз ще се омъжа за него, защото знам, че той ще ме цени и ще държи на мен. Аз провеждам реално, две линии в това представление. Първата линия е на проститутката, която я разпитват в участъка, а втората линия, която всъщност е и моята основна линия в представлението, това е на Авдотия Романовна, или още ме наричат Дунечка, Душенка. Харесва ми това, че тя познава идеята за себеотдаване. Безкористно себеотдаване, себепожертване в името на нещо, в името на някого, в името на някаква идея, в името на доброто, в което тя вярва. И в този ред на мисли тя стига наистина до някаква и крайност в тази си вяра, до някаква фанатичност това нещо, но тя не се замисля за себе си в нито един момент, а всъщност отдава себе си, жертва се, готова е. Има някаква готовност в нея, която на мен много ми харесва. Тази готовност без да се замисля, всичко го пресмята за другия, а не за себе си, за другия. Той е по-важен за нея. Възхищавам се на това нещо. Тя знае, че той носи нещо много по-голямо, отколкото са неговите, постъпки, и вярва, че каквото и да е направил, той има някакъв по-висш смисъл, който я води и нея, и някакси това е като далечната светлина някакси напред, която много смътно виждаш, обаче готов си въпреки всичко, въпреки това, което някакси се дърпа назад, и да продължиш да я следваш, защото знаеш, че там има нещо, което е истинско, което е чисто, и някакси тя това нещо го знае и да помогне на брат си. Тя не се замисля той прав ли е или не е прав. Може би това е много интересен въпрос, наистина.